Коко Бенд, само да ви кажа, че с господин Димитров бяхме на кастинги за Гласа на България. Едно от основните неща, които заявяват с удоволствие участниците, които искат да участват в Гласа на България. Много талантливи хора, много. Казват, че за тях ще бъде голяма чест и удоволствие да пеят заедно с Коко Бенд. Казвам ви го, просто да знаете. Един от техните мотиви е, казвам го съвсем сериозно, господин Димитров, наистина гледахме много интересни хора. Най-много ни разби една баба, която